Здравейте, аз съм сам едно, днес ще играем България, мисля Българ, а тук с мен е Жюлета 023. Виолета. Жюлета казах. Виолета. Айде на чашка. На чешмяната водичка, дес ли е чашката? Пустията. Еле, баси жегата. Едва ми издържам. Голяма жега, нали? Тъй го дава цял ден. Мале, ще пукна от жега. Жажда. Водичка, само за 10 лия. Кво? 10 лея. Аз съм кошар и нямам пари. Като нямаш пари, разкарай се от тук. Добре бе, спокойно, тръгвам си. Ей, днес е голяма жега. Само срещу 10 лия ти дам шанс за да оцелиш тази пустош. За щастие имам точно 10 лея, но все пак имам право на избор. Какво да правя? Да му платя ли или да го помоля за една безплатна чашка? Да му платя. Една чашка вода, моля. Айде, да ти е сладка. Обрис. Сръб. Екстра качество. Хлор без добавки. Сега трябва да реша как да прекуся тази пустиня. Възможно най-практично. Бързо, като отчаян параноик в пустинята. Бавно и внимателно, като костен рука, или да си вървя като идиот. Ще помоля Пеш за още една чашка вода. Пешо, моля те, дай още една чашка вода. Една чашка не ти ли стигна? Даже не можах да си сръбна. Изгубих я инцидентно. Добре, айде, ще дам половин чашка. Но този път без разсещения. Все пак децата в Африка гладуват. Но искам да им направиш нещо за мен. Само кажи ко. Искам да зарешиш този плик до уречния адрес. Добре, звучи ми като квест от Monkey Island. Ето ти водичката, екстра качество хлор, без добавки. Добре, Пешо, айде, аз тръгвам. Мекък. Голяма жега. Петко. Еле, черна котка. Не трябва да й позволявам да ми пресече пътя. Бързо да видя какво имам в инвентарито. Браво, точно по мярка са ми. Айде да видим сега кой е по-бърз черна котко. Само тъклия на котката. Аз. Ти. И Клинт Иствуд. Яш ми праха, черна котко. Изпреварих те. Моля, ако тя ми беше при всяко пътя, пияното щеше да падне върху мене. До тук добре. Измъкнах се от котката, но явно съм се загубил. Ако имах карта или компас или батерия за GPS-а, дано да срещна някой, който да ми помогне. Карти, компаси, батерии за GPS-и. Ай, стига бе. Продаваш точно неща, които имам нужда. И то на горещи летници ни пати. Браво бе! И върви ли бизнесът? Той лято е много зле. Всяка година е все по-слабо. Комшията се отказа наскоро.
Тия толкова с празни приказки. Нещо ще желаеш ли? Ами аз всъщност нямам толкова пари. Ако може само да ме насочиш към стария Несебър, ще съм ти благодарен. Чудесно! Поредния явки. Само Сури иска. Чуй сега, бати. Ще задам един въпрос и ако отговориш правилно, ще ти покажа посоката на стария град. Но ако сгрешиш, ще взема дрехите ти. Какво ще кажеш? Друг избор имам ли? Не, готи, без моя помощ. До зале слънче ще са те нарапали лешоядите. Добре тогава, съгласен съм, питай. Какъв недък има дядото на Пешо? Сляп, ух, ням, инвалид. Или не му излезе в Фейсбук? Не може да си влезе в Фейсбука. Не може да си влезе в Фейсбука. Позна! Честно ли? Ха-ха-ха! Много стъп, братче. Естествено, че не. Дай дрехите. Дадох ти дрехите си. Поне бъди така добър да ми кажеш на къде е старият град. Айде, от мен да ми. Ей, тръгвай натам да... натам трябва да тръгнеш. Благодаря ти. Вече не го виждам. Добре, че си нося още един чифт дрехи в инвентарито за всеки случай. Така е по-добре. Дано не ме е излъгал за посоката. Това, ако е старият Несебър, аз съм Дело Хайдутин. Поне от тук вече знам пътя. Ще мина през пазара за по-пряко. Ля-ля. О, не, някой ми е откраднал плика. Няма да оставя крадеца ненаказан. Гъна кука, някой от пазара ми открадна ценна вещ. Добре, само чукай. Ето се крадеца. Хи-хи. Добре, сега ще го каскирам. Все едно е мексиканец в пустиня. Добре, аз се открадна. Ето, връщам ти пратката. Моля ви се, не ме влагай ти в затвора, още съм млад. Орта, гледай го само с идеята, докато се върне. Още един заловен мошенник в биографията на Били, полицаят маняк. Сега мога да си продължа по пътя. Вече всичко е наред. Най-сетне, добрият стар Несебър. Сега трябва да реша откъде да мина. През провъка или по вода е и тази лодка. Дай ми тук. Безплатен превоз до стария град. А ти от какво печелиш, бе, фрек? От европейските фондове и от реклами панери в сайта. Добре, дай да видим какви превози предлагаш. Като дългометър, штраус, ракета, катапулт, ударикша, пеша. Сега ще видим. Дай изберем. Дай да изберем катапулт. Не, штраус. Добре, айде ще ползвам штрауса. Спри себе, штраус. И сега се прибих. Тос Грапо ме върна чак в пустинята. Добре, че вече знам пътя. Ей, човек, штраусът ти не работи. Искам нов избор. Добре. Ракета. Бе, това не е ли опасно? Колко да е опасно? Мале! Дано не е видяла, че се зле за бизнеса. Размина ми се за малко. И това беше хората, ще видите втората част.